Здравейте, пичове! Този клип всъщност ще бъде за един проект, който доста време го планираме и решихме най-накрая с Влади да го осъществим. Идеята на този проект е да обединим повече BG гейминга като общество и като цяло геймерите да имаме някакъв начин, по който да комуникираме помежду си и евентуално да правим колаборейшън и да правим клипове, да споделяме някакви идеи. И именно затова решихме да направим секрет група във Facebook, в която да добавяме наистина готини контент креатори от България, готини пичове, които правят хубави клипове и да можем взаимно да правим заедно клипове, да колаборираме, да си споделяме идеи и някакви такива неща, което е доста готино. И сега името на проекта е GG Army. Това е евентуално временно име, за сега не знам дали ще остане така. Все пак като се съберем доста хора може да гласуваме и да изберем как да се казва на този проект, но общо взето това е група във Facebook. Не е гейминг отборче, не знам си какво, не знам защо. В смисъл не е ангажиращо. И това е готиното, че просто ако искате бам, искам да снимам клип с GTA, на GTA 5 с някой. Еми окей, пиша в групата, отговарям и някой. И двама големи ютубъри снимаме заедно клип на GTA 5, което е готина идея като цяло. И сега повечето от вас сигурно се питат как да кандидатствате и как да се запишете и как да ви добавим в групата, естествено. По много елементарен начин, в смисъл. Преди да ми пишете в YouTube, нали, съобщение, искам ви препоръча, че наистина идеята е да се събираме ютубъри, а не пичове, които наистина не снимат клипове. В смисъл, ако снимате клипове и мислите, че наистина клиповете ви са готини и че имате фенове, които искат да колаборирате с някой друг ютубър, окей, тогава ми пишете на лично съобщение. И в YouTube ми пишете на лично съобщение, казвате ми, нали, че искате да участвате в GG Army, да колаборирате с други геймери и си оставете линка за Facebook профила, за да мога да ви добавя в групата, не за Facebook страницата, защото повечето от вас геймери, които снимате клипове, знам, че имате Facebook страница. Идете да оставите Facebook профила си, нали, съобщение, за да мога да ви добавя като Facebook приятел и да ви добавя в групата. И така да можем да си комуникираме, което ще бъде доста готино. И да, още за това идеята, смисъл, надявам се да ви харесала. Ако имате някой ваш favorite YouTube BG геймер, който искате да види този клип и евентуално смятате, че може да се заинтересува от тази идея, пратете му го и надявам се все пак да съберем доста хора, наистина стойностни хора. И да стане нещо готино, бе гейминга малко повече да се обедини, защото гледам много драма каналчета, много глупости, много спорове, много караници стават. Не трябва да става така, пичове. Вижте влогърите, те си правят постоянно колаборейшъни, влогърите много повече се подкрепят от нас. И като цяло това е идеята, смисъл да направим нещо готино заедно всички и да може от всичко това феновете да са още по-доволни. Това е всичко от мен, надявам се да ви харесва идеята. Пишете ми лично в YouTube с Facebook профила си, защо искате да участвате и така нататък. И това е всичко от мен, чао!